Но сега да ви кажа, аз много се вълнувам от Hell's Kitchen, който върви. Да. Смятам, че е много интересен, много съдържание има в него, много интересни конфликти, които се случват и в живота, не само край печките. Затова ми е интересно. И шеф Ангелов, както е тръгнал да ги гони един по един, не знам кой ще остане до май трябва аз да влизам да готва. Не знам дали ще останат хора въобще в това предаване. Но снощи имаше нещо изключително интересно. Защото двама от участниците, Димитър и Реджеп, влязоха в един конфликт по повод на това, че единият от двамата, Реджеп, беше определен за шеф-готвач на техния отбор. Вследствие на това той започна да се държи изключително арогантно, много провокативно, много грубо, с обиди и квалификации, но преди да не ви разказвам, сега ще видим видео, защото се случи нещо чрезвичайно. Да. Реджеп, кои са тримата най-слаби готвачи в мъжки отбор? Димитър, Мишо, Жор. Не знам до къде е, брат. Що? Защото съм човек, не съм звяр. Това е да си звяр. Добре. Човек не е същ. Звяр, ама със акъл. Добре. Извинявай. Лъжеш пред шефа, оня ден излъга за ризотото. Днеска излъга за картофи, няма се. Защо идваш тук, бе? Ти какво правиш? Изчезвай оттам, аз съм тук. Човек, разкарай се, ще пребия и си тръгна леса днеска първия ден още. Ти си от тук, банат. Всичките искахме да те изкараме. Ти сидиш вътре. Ама аз останах. Успях 8 чини, нали? Ако ти беше останал, колко чини ще да има, бе? Пак те 8. Малумен. Мокни, мокни, мокни. Нито една. Казвам ти. Слушаме сега внимателно. Слушаме, шеф. Аз не мога да се боря с твоята примитивност. Тя си е твой проблем. Искам да запомниш от мен едно. Да удариш някого не те прави мъж. Правите леке. Сега се събира и претекещи да те няма. Сега много интересни теми възникват от тази история. Тя съвсем не е толкова повърхностна. От една страна е въпроса как човек приема загубата. Макар, че тази загуба е така спорна загуба, тъй като той има предвид, чрез лъжа, да, стана капитан. Но така или иначе, другите се почувстваха така неприятно засегнати от този факт, тъй като човек, който според тях няма категорични лидерски качества, трябваше да ги ръководи. Да, стигна се до физическо насилие, което е недопустимо и правилно Димитър беше изгонен. Обаче, други според мен е не по-малко виновен. Защото много често агресията бива провокирана и най-вече от словесна агресия. Когато те нарекат простак, малоумник, тапанар и така нататък, да, това е все едно да драснеш клечка кибрит и да я пуснеш в купа с сено. И едната и другата страна според мен бяха абсолютно неправи. И така действително отново се навеждам на мисълта за това как общуваме, как приемаме загуба. Но също така начинът, по който Реджеп стигна изобщо до тук, да бъде капитан на отбора, да остане единствено и само той, измамата, която използва, също е много представителна и показна за нашето общество, какво точно се случва, защото истински добрите готвачи решиха да отстъпят, за да може да не става конфликт на момента и остана той номер едно, който не беше най-добрия в цялостната игра. И номинира един готвач, който пък беше добър, Георги. Да, точно. Той номинира само добри и другите два. Но пак ние много пъти сме си говорили в тези реалити формати за стратегията. Дали е почтенна или не, това не коментирам, защото според мен това беше стратегия. И да номинира Георги, той се призна. И всичко, да, и всичко останало. Въпросът е стратегия, което е неприятно. По логиката на какво той се държи по този начин с останалите? Той едно ризото не може да направи. Нищо не му дава право да обижда когото и да било. По този начин това категорично не го прави него мъж повече от другия. Съгласен съм с тезата на Криси. Всъщност не съм съгласен с това, че трябва да изгонят само единия от двамата. Трябваше и двамата да бъдат изгонени. Може би страхът чисто продуцентския, че ще останат наистина без хора. Ще останат вече. Трябваше да го гости тогава. Може би наистина е наделял, но категорично подобен тип вербална агресия и тя в наши дни е много по-тежка, отколкото физическата. Шеф Ангелов беше абсолютно прав. Той с примитивността не може да се бори и ние трябва да приемем, че едни хора имат ограничени, как да кажа, познания и това е единствения начин, по който те могат да изразят собствените си чувства, емоции. Мене малко ме яд, обаче, че не го ритна като хората. Защото трябваше поне да го ритне като хората, за да може... Като ще го гонат, да. Като усещам се, задето му писали, че... До края на предаването. На
никой от нас, разбира се, не толерира физическата агресия, но аз казвайки, че стратегия и нещата, които прави, прави за да провокира останалите, избора на стратегия говори много за това, що за човек си. Да. Защото да, стратегия, но има различни. Провокацията може да бъде и друга, не да обиждаш. Той избра по този начин да ги провокира, да го номинира. Винаги може да провокираш хората, може да ги провокираш елегантно, финно, но... Да. Аз който съм сигурна, че шеф Ангелов няма да прости на Реджеп и нарочно той го постави в тази ситуация да води отбора, за да види какво ще се случи и съвсем скоро и на Реджеп няма да му е много добре. Обаче много мистериозно завърши предаването. Шеф Ангелов говореше по телефона и каза идвай, някой ще влезе. Аз му казах, знаеш, че съм зает, няма да мога точно сега. Не казвам. Реджеп се опитваше да се прави на шеф Ангелов като шеф на отбора. Всъщност той някак си репликира под подобен тип поведение и казва, еди, кво си, значи тук трябва да бъде и се държи обидно към тях, което не му е в функцията. Дето казва, в job description му го няма това нещо. А какво мислите за това, че той толкова години е готвач в Италия и не може да направи едно ризото? Вече трети път го карат. Да не казваме точно какво мислим. Добре, хайде, няма. Ще го запазим за друг път. Да. Андичка, така, вече си на работа, може би си вземеш 3600 долара този месец, ако задаваш на време въпросите към зрителите и всичко останало върви по план. Да, ми значи добри новини за мен, защото аз вече съм си задала въпроса. И то е, по-интелигентни ли са нощните птици? Аз го разбирам това, като има ли връзка между интелигентността и жаждата за купон? Мен ако питате, абсолютно има. Пряк. Да, бях скептична към този въпрос, но се оказва, че имаме много добри попадения, които са ни споделили нашите зрители. Браво, така че много съм доволна. Ще ви споделя още като се понатрупат. Добре. След малко отговаряме тогава. Така ли? А, колегите ми казаха, тъкмо мислех да анонсирам нещо интересно, но ще е след рекламата. Евче, знаеш ли кои са ни гостите днес? Кои? Искам да запееш веднага! Любимите ти момчета от БТР ще бъдат при нас след мъничко! И ще разказват много интересни истории. Предполагам, някои от тях ще свързани с концерти, на които ти си била, така че може и да ги знаеш. Всъщност ще ви накарам вие да познавате по заглавията на историите, на кого е... Ето.